Владимиров. Водещата тема над 600 трактора и тежки селскостопански машини се събраха на входа на София при Долни Богров. Браншът обяви, че има разрешение да разположи 80 от машините си утре пред сградата на правителството. Фермерите продължават да настояват забраната за внос на украинско зърно да остане в сила, но очакват и нови разговори с властта. В същото време работници от въгледобива се събраха на протест под прозорците на властта с искане за яснота в бъдещето на Маришкия басейн и тецовете в региона. Репортерите на Нова сега на живо по водещата ни тема започваме с Запрян Запрянов и недоволството на зърнопроизводителите. Запряне към теб. Добър ден. Точно така, протестът на земеделците на практика се пренесе пред един от входовете на столицата. Ние се намираме на Ботевградско шосе. Това зад мен е своеобразният сборен пункт, на който рано тази сутрин пристигна тежка техника и земеделци от цялата страна. Не за всички обаче пътуването премина без проблеми заради щателните проверки на тракторите. Иначе, основните искания на протестиращите остават да се забрани внос на зърно от Украина, както и да бъдат изплатени компенсациите на земеделците заради техните повишени разходи вследствие от войната в Украина. Поставиха и срока за това до края на настоящия месец. Какво следва от тук нататък? Очаква се малко по-късно този следобед протестиращите да се насочат към Министерския съвет, но без тежката техника разрешението от Столична община е утре 80 трактора да пламят в посока жълтите павета. През цялата нощ тежка техника пътуваше към входовете на София и рано сутринта стотици трактори се събраха край Ботевградско шосе. Но не за всички пътуването мина без проблеми. Имаше ли някакви проблеми с... Ами имаше. Имаше. Стояхме доста време. Защо? Не, разрешително ли? Какво е? И стояхме близо 5-6 часа. За разлика от Данчо, Богдан пристигнал бързо, тъй като живее в Елин Палин. Той е зърнопроизводител от над 30 години. Проблемът е, че пазара ни е много свит на зърното. Ограничават ни във всичко. Горивата скъпи, торове, препарати. Лошото е, че нашата продукция седи в складовете, внасяме отвънка. В кавички по-ефтина. Зърнопроизводителите получиха подкрепа и от други отрасли в бранша. И ако днес на този ден разделен не обърнем политиките в посока на секторите, които са изключително застрашени от изчезване, български плодове и зеленчуци няма да има в нашата държава. Няма да има производство. Основното искане остава забраната на внос от Украина. Ще бъде ли подновен диалогът с държавата, обаче не стана ясно. Ако някой иска да се извини за думите си на сектора, просто може да го направи. Това, че това, което направи министър-председателя, не беше точно извинение към хората, които се почувстваха засегнати. Надявам се в даден момент да наистина да успеем хората да почувстват облекчение от тези думи, които бяха казани, защото не отива нито на министър-председател, нито на академик да говори по този начин. По-късно днес протестиращите ще се преместят пред Министерския съвет. Тежката техника обаче ще стъпи на жълтите павета утре. Относно машините, разрешението, което получихме от Софийска община е утре сутринта, между 5 и 7 часа, докато няма трафик, да придвижим определена бройка машини до 80. Утре за целия ден ще бъдем пред Министерски съвет. От земеделския сектор възнамеряват протестите да продължат до изпълнението на всички поставени искания. Още вчера премиерът Николай Денков отправи покана към зърнопроизводителите да седнат на масата за преговори, но дали диалогът ще бъде възобновен, все още не е ясно. Припомням, че забраната за украинско зърно, за внос на украинско зърно влезе в началото на месец май, време в което според правителството бюджетът е пропуснал да събере 146 милиона от ДДС. И така, утре част от тежката техника се мести пред Министерския съвет. Информация на Запрян Запрянов. Благодаря ти.